Здравейте! Елка Котовска търси. Аз съм дъжде. Бихте ли извикали? Майко от тъсата! Чакай! Госпожа Елка Котовска. Да? Здравейте, Жоро Игнатов съм от ТСД Бетфорд. Ние сме пленове. Гляваме. Кажете какво има. С нас се свърза Анета Гоцева. Тя твърди, да, че се е грижила. Ня ли познавате Анета Гоцева? Не, не я познавам. И аз не я познавам. Не се познавате. Ами да. Сега ще ви кажа какво ви свързва. Нещото, което казва госпожа Гоцева, че се е грижила за Вуйчо си продължителен период от време. В един период от време тя се разболяла, тогава вие сте се намъкнали в жилището му и сте го тормозили, възрастния човек. За финал на историята сте направила фалшиво завещание. Фалшиво завещание. Да. Натка, тебе никой не се пита нищо. Нема такова нещо. Всичко си е те ти направил. Така че тя няма какво обвинява. Тя много пъти извала, нали, там искала и документите на него. Даже го беха и плашили. Нека защо говорите в множествено число? Кой го плашил? Аз? Да, вие с твоя приятел, госпожо. Кой е мой приятел? Ами, аз съм вдовица, нямам никакъв приятел. Абе, не ме лъжи, нали? Моя мъж ви изгонил от дома, казал е тети да ви изкара. Моля ви се, той беше заключил вратата и аз с племенницата от Санданско отидехме да го видим. Отидехме да го видим. Вие сте дъщеря на Анета Гоцева. Да? Майка ви има ли приятел? Не. Не, няма. Или вие не знаете? Може би е бил братовчет ми, не, когато е идвал. Не, със здрави човек. Боже мой. Как може такова нещо? Значи, две години, вие две години въобще не го погледнахте ли, Линчо ми? Как две години? Чекай, чекай. Айде, стига, може би се... Защо заключи вратата, Войчо ми, да не влизам? Не, не, тя отвори, не, всички ти... лоя навеки вътре. Мъкни малко. Без засрамете си, имате ли локи? Ама мъкни. Ти колко време го гледа него? Значи, вие кой наставите? Вие какъв сте на Елка Котовска? Аз си? Той е незаконен. Мъж и приятел, как искате? 34 години. Питайте ме, да, ще ви обясна. Вие какво направихте? Откраднахте му паричките, 1000 лева, в парите от дома. Къде са били парите на възрастния човек? Спокойно. Моля ти се. Бихте ли ми казали къде са били парите на Иван? Кърна съм носила. Госпожа Гоцева казва, че вие сте ударили възрастния човек. Той ми каза. Състоянието му се било влошило и вече е било в инвалидна количка. Е, аз го гледах. Вие писахте. Какво точно ви е казал Вуйчо ми? Вуйчо ми каза, абе защо викат донесла тази количка и ме стория в нея, вика ми ударя отзад кокало. Е така, Вуйчо ми каза. Колко сме го ни ударили, толкова живи да сме. Колко си си подарила, толкова живи да сме. От що умре от човека? Разкажете тук на хората. Той му течеше кръвта от мадета. Чекай, разкажи. Той е болен бил той. Кой, той като пикаше кръв, вие идвахте ли там да го видите поне не, един път? Ти знаеш ли колко време той тече му кръвта? Къде е издъхнал? Къде е починал? Дома си. Аз бех при него и вуй нагледах катето го караше по София. Представи, да, вие като я колко време сте се е грижили за Иван? Година и половина, две години бехме при него ние. Не, две години. Две години. И половина. Пролетта уйде... Две години. Вие колко пъти ми кахте бърза помощ? Спокойно. А вие колко пъти ми кахте? Туалетната беше сложена. Изрезан кашон. Изрезан кашон и беше целия война. Но като заговорихте за изпражнение, госпожа Гоцева казва, че войната е била с психично заболяване и се изхождала по голяма нужда в жилището. Аз бех там и вечер съм била там, кога Вуйчо беше в Гърция. 10 дена с Дюргена бехме заедно. Вие въобще знаете ли кога умрява тази жена? Въобще имате ли представа кога умрява жената? Имаш го на представа. И Вуйчо ми е на представа. Я разкажете ми колко умрява. На мен ми каза, че Вуйчото е починал на 9 януари 2017 година. Аз го погребах. Аз питайте, на Струс казвам погребах. Защо на Вуйчо ми обади се негова съседка, очите му се били изпъкнали, били много червени, много страшно гледал и не можел да говори. Ами, аз се чуда си. И към 12 беше починал Вуйчо ми. На мен бях и искаш, се грижах. Искаш ли да знаеш, че Вуйчо ти умре от рак на пикси си на кур? На простатата. Айде един при личното да кажа дали е от рак. Да не смятате, че са го убили? Те си знаят. А вие какво предполагате? Боже мой, боже мой. Те си знаят. Сега знаеш ли? Момент. Сега знаеш ли, що ще направим? Аз ще те взеда за убита. Сега знаеш ли, що ще стане?
Ти писа на жалба. За обида. Спокойно. Е, сега ке намаля документите, къде са? Ти писа на жалба? Спокойно. Съдър ти докачам, всичко ти докачам. Чакай. По какъв начин станахте собственици на апартамента, който е бил на Войчото Иван? Детен той ви направи бикна... завещание на нея. Тетен си бикна... Собственоръчно завещание ли? Собственоръчно има си завещанието на нея. Госпожа Гоцева казва, че завещанието е фалшифицирано от вас, госпожа Котевска. А, от мен е глупости. Кой може да... Абе, може да... Хора, бе, какъв... Тя, какво може да каже Гоцева? Ти ми казаха, че ти си имала всекакви печати. Всичко си имала. Всекакви печати сте имали. Какви печати, бе? Еми, така. Ти наред ли си? Три живе, Войчо ви Иван. Казал ли е на кого иска да остави апартамента си тук в Благоевград? Войчо ми Иван не даваше на никой, понеже той мислеше, че Катето е жива. Вика, а Катето е неговата дъщеря. Главата да ми отрежат, апартамента не го приписва. Моля ви, говорете така, за да става ясно. Катето е неговата дъщеря, която също е починала. Да, в Гърция. Той казал ли на кого ще остави жилището си? Не. Вие знаете ли в кой група умрела тя? Вие въобще знаете ли къде е това момиче? Къде е? Ало, писайте на камерите. Защото аз имам документи. Кой група интересува? Аз съм се, да, съм изказвам... Ама не интересува, бе, вас. А вас какво ви свързва с този човек? Вие как се запознахте с Иван? Кой? Никакво Иван, най-дра. Ние 30 години него. Ние гледахме пчели с него първото, които да знаеш. Бе, мах ти му тентрафуга, че сега и се учихте, че как той починала. Всичко ми е дал центрафуга. Всичко е при мене. Госпожо Гоцева, какво ни казвате? Че семейството са се възползвали от ваше Войчо? Да. От какво? По какъв начин? Обясни ми да му вземат всичко. И пари, и апартаменти, и имотни. Вие всичко ми бехте изпразнили почти цялата къща. Вие го бяхте. Апартамента не е единствени недвижими имоти. Други имоти оставил ли е? Какво? Други имоти оставил ли е? На мен ми даде мощанец, градината. Ето. Имаше документи. Ей, купачко. Извинявам се, че изразва. Имам престани. Отвойчо ми имам документ. Какво пише на нея? Спокойно. Какво документи ми издава? Оригинал е в нас. Ти можеш да си взимаш, да си пресвени. Оригинал е там отвойчо ми. Мене накрада. Мене е оригинал. Колко пари? Колко пари? Какво се случва сега с въпросния апартамент? Аз съм спокоен. Спокойно. Въпросния апартамент. Какво се случва с апартамента? Има, направихме ремонт, ти го продадох. Бойче ми даде, аз преснимах. Апартаментът вече е продаден. Във вашите представи, какви бяха отношенията между Войчото Иван и неговата племеница? Той не искаше. Он викше в туалето. След кражбата ли? И преди това той ги изгонил. Стояга ги беше гонил. Беше седал в легот и беше гонил. От аз бех до поликлиника. Войчото Иван. И е гонил, и е гонил Анета с Стояга. Никой не ги искаше. Никой. А те, на сметка на това, даже и на погребението не искаха да дойдат да го снесат. Вие не му дойдехте на погребението, бе. Сам носих. От нас тримата беха от Сандански, моите племеници. Знаеш ли какво ми казаха? Бяхте ли на погребението на Войчо ми? Ами не ме поканиха. А тебе кой е така на погребение? Значи, слушайте. Еми, Румяна те кани с сетката там. Слушай, може с нея и говори, че с нея. Оби Румяна и аз сме го какво стана ти? Вие къде бехте? Вие на погребението, какво направихте? Всичко беше лайна. Качихте се горе? Не бяхте толкова вълна с лайна. Добре, нали вие сте се грижили за човек, от тези пръхнете тези спрашения. Моля ви, Бортикичко, за да се изслушваме, да се разбираме. Това по-ще го кажем. Това заварихте. Аз се отседех случайно за него. Милчо, трябва да обясня. Аз въобще ти само викате. Значи, хората беха да ги няма на лице, идете доле, ход и питате. Мерише всичко на лайна. Туалетната беше запушена. Кот беше. Целият ход, питайте, учителката всички питайте. Да. Ще кажа, какво беше да речето. Тогава и после какво стана. И да спитайте се дали мирише на него. Какво ви накара вие да се грижите за възрастни човек? Не, отидехме случайно. Разбирам. Я да. Следах, че ли им трябваше да отишли сте случайно, но сте се задържали там година и половина. И човека ми каза така. Добре, вика, че дойде, вика. Обясни за парите всичките, които са идвали. За тоя... За другите и роден, от Сандански. Не ме разтреперва ви за парите, аз съм давала и хърна и всичко съм разгледала. Тя не ме разтреперва. Ти ще ме направиш крабла. Парите, кога ви остаския дом, вие сте ги отмъкнали. Той ще каза старе. Как стар си стил дом, бе? Той каза, лично каза в смена. Но не ми отговорихте. Какво ви накара да се грижите за човека година и половина? Нали ти говоря? Отидехме за центрафугата и той ми каза така. Еми,
Ние се познаваме отдавна, братко, вика. Така и така се случи, никой не ме гледа и не се грижи, вика. Всеки ме лъжи и ме кръзва. Ана, вика, вие има, вика, през 6 месеца, през една година. Кой лъжи да пукне? Трябва да ме гледа. Нека умре. Добре, отговаря. Умре. Оти вие лъжи, добре. Отговаря. Щом си тръгнала, си всичко лъжи. Вие сте останали при него, значи, за да го наследите. Какви са ли претенциите? Да се махнат от апартамента там. Те са го продали вече. Ние сме го продали вече. Аз съм там, бе, вижте къде живеят. Ими, има си оправа, какво решат те. Добре. Аз искам истината да се пръща. Добре, дай пане на ръка и дай се. По закон. Айде, бе, ти на мабе, те какво мислите, ки ми даеш ръка? Какъв мисли? Ами ти си дошла в къщи, кой искаш да дадеш? А ти ка ми ясните ти ми дошла в къщата. Ти какво правиш тук тогава? Аз се срамувам на кумшините ли искаш? Без да се роднивам. Кумшините много добре знаят тук аз що за човек съм и що за съм. Ами явно ти не знаеш кой се роднива. Така, целият път ме знаят и... И какво? И ми изгониха. Събрани... Кой ми изгонил? Целият път на Войчо. Глупости на квадрати. Глупости. Пите точка, няма ви кажа. Никой не излезнахте. Госпожо Гоцева, единствено вие ли смятате, че в случая Войчо ви е станал жертва на едни имотни измамници, както косвено ги оприличавате. Някой друг от вашата фамилия, от роднините, споделя ли вашето опасение? От нас... Кой? Казвай ли? Нещо не урадува се на ми. От нас никой не е такива. Лела ми почина, Лела ми почина, брати също почина. С кой да... С кой? С кой да задвижи нещо? Ами ние с кой се споделим? Споделяте ли страховете и обвиненията на майка ви? Разбира се. Аз изподелям страховете, да не може да опитам да намеря. Ами аз споделям своите тогава. За Войчо ли ви е мъчно или за апартамента му? За апартамента ми... За Войчо ми е мъчно. Госпожа Гоцева казва, че докато Войчо е бил жив, вие сте я успокоявали, че няма да искате неговото имущество. Нищо не сме искали. Нищо, абсолютно съм казал, че си жив. Ти каза, госпожо, не ви познавам, няма да ви взема ни апартаменто ми. Защо не докарат ти здравко съм данас? И градината. Слушай ми се, не ми говори за градината, не ми отбегай въпрос. Какви градини сте ти, бе? Ти, чека малко, за градините пас ги говорим. Ти защо не докарат здравко тук? Не стане ясно. Такова изказване вие направили сте. Който го гледа, вика, на него вика всичко да дава. Не, не ме против, здравко съм данас, като това каза. Кога дадехте първи път, посрещнахте добре дошли. Хайде, не лъжи, бе! Ти не научихме с камерата, а не кой в мазето. Тета и тете са затворени в мазето. Кой ги е затворал, не знам. Войчото Иван е бил заключен в мазето. В мазето, мазето имаше буфет, слушайте се. От кого е бил заключен там? От, не знам. От дъщерята им. Да, ти е, от дъщерята им. Имаше буфет. Тази ли дъщеря? А? Това е дъщеря им. Преди си викваш ме да те махам, да ти чупа главата. Айде бе, бъкни ме. Айде бе, махни ме. Хубава работа, айде бе, вие възрастни хора ще се бирате. Нека да, дава ми да ме маха, да и мина. Чекай, махни ме. Не се подавайте на провокации, моля ви. Такова нещо не е имало. Въпрос е имало. Заключвало ли сте възрастният човек в мазето? Не, абсолютно не е. Слушайте ме, въпрос е буфет. Може и още да стои в мазето. Как ми бе е с вас? Не, Вие знаете ли, че Катя умра от тумор в главата? Вие знаете ли това нещо? Катя има тумор на мозъка. Отидохте ли на гроба на Войчо си за 3 години? Не съм казвам, сега си право казвам. Понеже ме е страх от тия хора. Страх ли да отидете на гроба? Какво може да ви се случи, ако отидете на гроба? Ами ти я виж какво говорят. Не, хубаво. Какво говорят за дъщерите? Говоря тук, защото сме дошли да им чуем становището. Но ако бяхте отишли на гроба, едва ли щеше нещо да последва лошо за вас. Кажи свидетел за кога го е заключила дъщеричката ми в мазето. Кога го е заключила? Не съм. А от кога имате тази информация, че възрастният човек е бил заключван от съседите? От съседите казах. Те знаят всичките, те не знаят. От клюките отпред пред блока, като седнахме вечер и всичко се казваш. И сте се натъкнали в окаяно състояние бил. Това е тази любовница, която се завъртява по край Войчови. Тя знае. Той беше скъсан за лето, когато извъни. От 6 години е бил довец.
Вие не се знаете. Казвате, че не е в домени. Ама аз не съм му любовница била на Лилинчо ми. Аз имам мъж, гледай, те ви мене да не панят. Аз ти казвам, че... Че и двете и нема се да се жални. Ето виж, нема шега. Че ще направите? Ще ги двете, за да не се мача. Ако си жадна, казвай, ел, идва. Казвам го, виж. Аз съм домица. Виж ме, на микрофона. Лилинчо си ми беше Лилинчо. Чуваш ли? А ако мислиш, че тя не ме мъж, ще върши двете и ще се доволни, тя и ти. Ами на мъж Лилинчо ме ма. Какво фама си направите, изкарахте се по-опадлет. Добре, че си намерих котеха. Това малко сладко бижу. Какво да кажа, че не връща работа и вие му винаде за тази работа, че има, че има, не мъж, при няма изкараш. Затова ти казвам, че ако имаш нещо друго, кажи има, аз казвам това. Гюра ми каза там. Опитвано е три пъти да го душат. Леве, майко! Три пъти. Е, она жена кинет. Обясете, защо умрява това? Чакай малко, обясете. Обясни, ти знаеш ли въобще кога умре то човек? Кой човек е бил при нас? Ти нещо знаеш ли в това? Как не знам, бе, аз бех в града, вие го водехте на втори, на трети. От насилствена смърт ли е починал Войчови? Защо умрял той? Ами, може би. Що му са били изпъкнали очите, червени и страшно е гледал и не е можел да говори? Вие от съседи сте разбрали, че те двамата са се опитали да го душат на три пъти при това. От кой ти каза това нещо? Та жена къде го гледаш и она? Юра. Най-големите врачи. Те са се грижили за Войчови. Сега пък се вземи някаква Гюра. Аз ще ти подаря силата тази чанта. Тая гръцка чанта. Да, наследството. Даже и от самолетните билети ще ти покажа много наследството. В тази чанта мога да помиришете. Още може да миришат войната. Ако идват да перат, тук помиришай ги. Да видиш, с момент да видиш хората, кога са мали. Вземи тази чанта и ще закай вас. Айде, мали! С каква е била пълна? С дрехи на срани глава. Тук ги перехме, ги носихме. По три чанти на ден карах на... Ето, вземи ги ще остава. Продължава да мириш в интерес на истината. Ами да, помиришай. Айде, махай се на нас. Помиришай, нали те е Войчо, мириши. Ти. Давайте, мириши. Айде, нали те е Войчо. Спрете. Да, сега ще мириша майната, разбрали?